Aquasource зелена енергия. Супер храна, предназначена за поддържане на клетъчното здраве и повече енергия. Aquasource зелена енергия е един от най-продаваните ни продукти. Това се дължи на синергичната комбинация от Aquasource водорасли, органична алфа-алфа и хавайска спирулина. Тази богата на хранителни вещества храна допринася за повишаване на енергийните нива и подобряване на когнитивната функция. Aquasource зелена енергия е уникална комбинация на 3 съставки от естествен произход, която спомага за поддържане на добро клетъчно здраве и оптимални енергийни нива. Aquasource водораслите от езерото Горен Кламът – едни от най-чистите и богати на минерали водорасли на планетата. Никога не са излагани на висока температура. Нашият патентован биоактивен процес на сушене Bioactive Dehydration осигурява запазването на хранителните им стойности в максимална степен. Органична алфа-алфа. Отглеждана по цял свят, люцерната е известна със своите дълги корени, чрез които добива минерали, аминокиселини и други хранителни вещества от почвата. Тя осигурява хранителни вещества в концентрирана и лесно смилаема форма. Хавайска спирулина. Това е най-добрата спирулина, защото се преработва по естествен път и расте целогодишно в условията на идеалния хавайски климат. Преминала е тестове за чистота, което гарантира отличното й качество и хранителните стойности. Aquasource зелена енергия е един от най-продаваните продукти на Aquasource заради синергичния ефект от комбинацията на тези 3 богати на множество хранителни вещества храни. Основни предимства. Осигурени по естествен път чрез нашите съставки. Aquasource водораслите съдържат витамини B12 и B5, които допринасят за намаляване на чувството за отпадналост и умора и подпомагат умствената дейност. Витамините С и B12 допринасят за нормалната функция на нервната и имунната системи, а витамин С повишава енергийните нива. Желязото допринася за производството на червени кръвни клетки и подобрява когнитивната функция. Органичната алфа-алфа е концентрирана, лесно смилаема храна. Съдържа естествено преработена хавайска спирулина. Обърнете внимание, че продуктът Aquasource зелена енергия има здравни твърдения, одобрени от Европейския орган за безопасност на храните. Те са: витамините B12, B5 и С допринасят за намаляване на чувството за отпадналост и умора. Витамините B12 и С допринасят за нормалното функциониране на нервната и имунната системи. B5 допринася за нормалната умствена дейност. Витамин С за нормалното образуване на колаген за кожата и за освобождаване на енергия в организма. Желязото спомага за нормалната когнитивна функция. Продуктът не съдържа алергени според регламент ЕС 1169 от 2011 година за предоставянето на информация за храните на потребители.